Късноантичен и средновековен град Констанция се намира на височина Асара, северно от квартал Злати дол на десния бряг на река Марица, на 2 км и източно по права линия от центъра на град Симеоновград. Крепостната стена е поправена многократно. Тя е широка 2 метра и 800 см, запазена някъде в негатив, а другаде до 1,5 метра над земята. Ясно се отличават 3 строителни периода – ранно-византийски, ранно-средновековен и византийски. Разкрити са 2 входа на крепостта. На изток и на запад, пазени от по 2 кули. От този период е разкрит таен тунел в северната част на крепостта. При този период крепостните стени запазват трасето на старите, но са широки 2 метра, изградени с червен хоросан при византийците и бял при българите. Източната част на крепостта не е била обитавана, а е превърната в некропол. През третия период, 10-12 век, при ремонта на крепостната стена е използвана сантрачна система и розов хоросан. Колите са били ремонтирани и отново използваеми. Арабският писател Идриси пише, че Констанция е бил голям и добре населен град и имал земеделски култури и многобройни обработени полета. Градът е бил завладян за първи път от хан Крум, вероятно през 812 или 813 година. Византийският град-крепост е превзет отново на 24 март 1201 година от цар Калуян, като част от кампанията за пълното освобождаване на българските земи от Византия.